ромската махала на улица Младост започна проверка на полицията за купуване на гласове в Смолян. Искаме да попитам някой в махалата идвал ли е да ви предлага пари за гласуване? Не. А чували ли се на някой друг тук да са предлагани такива средства? Не сме чули. Гласуване. С анализите, които правим на нашата територия, от предходни избори, получени сигнали, образувани до съдебни производства и сме определили конкретни райони, квартали, където съществува повишен риск. За съм, подкрепям ги, плътно съм за тази проверка, не само по тези случаи. Постоянно трябва да има такива проверки. Тук, в нашата махала младсенството, са трудолюбиви, честни и работливи, както сами гледате. Сигурно 1000 човека са слезнали и са ходили на работа, на училище, ходят, водят си децата на детски градини. Проверяваха се и превозните билети на собствениците на дърва за огрев, складирани пред къщите. Превозни билет за дървата, някакъв документ за дървата, които са на сбора. Тук на горския да подреди. Предлагал ли ви във връзка с предстоящи парламентарни избори на 27 октомври, чак сега не си мисли първо какво, пари, дърва или нещо от това род? Ти знаеш, че ние сме си към фирмата работили. За да гласувате за определен на партия или друг? Да, разбирам те, кушка да кажеш. Каквито и да е облагин. Не. Тук, знаете, ние такива работи няма да издействаме, дето не са незаконни. Ние сме длъжни да си направим проверката. Да, ама... Как няма да се отдусвам, че съм всичко си си закон? Как няма да се отдусвам? Това за мен е глупост работа. Специализираната полицейска операция е за превенция на престъпления, свързани с политическите права на гражданите. Фокусът ще бъде насочен към проверка на финансово-кредитни институции, така наречените, нали, фирми за бързи кредити, заложни къщи, игрални зали и казина, съответно търговски обекти, питейни увеселителни заведения, както и производствени цехове, предприятия. Целта на операцията, разбира се, да не допуснем изкривяване на вота на гражданите. Всички хора трябва да излезнат да гласуват. Всички хора до един трябва да излезнат да гласуват. Освен тези, които стоят вкъщи и чакат някакви други да им решат съдбата, не става така. До момента са проверени 45 обекта. Образувани са 5 досъдебни производства, които нямат отношение към изборния процес. Иззето е едно ловно оръжие, а на шофьори са съставени 30 акта и 142 фиша. Свидетелство за управление и свидетелство за регистрация. Малкият талон на хелса.